Добре, казвай сега какво да правя. Айди, натискай ръчката. Надолу ли? Не, нагоре. Ама дърпай го така, както на ми правиш, ма. Така кажи, Мечо, аз ако знаеш, така си кара, да бях станала шофьорка отдавна, бе. Какво правиш, ма? Шоколапа, бе. Ама не така, ма. С ръката ти казах, така се прави, ма. Чекин ли го правя? Оф, дръпни си. Ето така. Сега, натисни средното педал. Какво правиш, ма? Не мога да го стигна, бе! Ама с крак си натиска, не с ръката, ма. Не мога. Защо? Имам параклис на капачките на колената, Мечо. Не си усещам краката. Ама грам. След малко ще имаш на главата параклис, натискай! Страх ме е. От какво, ма? Да не взем да тръгне колата. Ах, ма нали това трябва? Махай си! Махай си от тук! Махай си! Аз ще карам до Кърлеч!